Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е една кокошчица на име Габи и днес ще правим едни доста интересни предизвикателства. Дяволе, далеч, кръстчето, екзорсизъм. Що хапай? После жените не би измили. Колко за колко? Жените не би измили. Какво? Не били змии? Не били змии? После ти си могъл да говориш. Опа! Така както казах, днес ще направим едни доста интересни предизвикателства, като ще играем игри и който загуби съответно, ще яде. Първата игра – Дъвка шок. Втора игра – Резанче лимон. И третата игра ще бъде изненада. Освен това, линк към приложението ще можете да откриете долу в описанието. Има го както за Android, така и за iPhone. След това си направете регистрация. Моят никнейм е ShadowHex, точно както каналът ми. Може да го видите името малко по-горе. След което ме добавяте и след като вдигнете пето ниво на акаунта си, вече ще можем да играем заедно. Започваме с първата игра, която се казва Space Orbit. Преди обаче да започна да ви спомена, че всеки от двамата има право на 3 игри и най-добрият резултат ще бъде накрая за оценяването. Ами аз започвам първи, нека видим докъде ще стигна. Хайде бе, потегляй. Така, това нещо изглежда лесно, но понякога топчетата не се знае на къде ще тръгнат и може да ви изненадат, така че трябва да бъдете много внимателни. Аз съм сигурен, че ще успея да мина с потака. Опа, опа, чакайте да внимавам. А, какво стана? Защо ми светна? Не! Разцепи ме. New High Score 49, супер! Започвам втори опит. По-добре да не го бях започвал. Давай третия. Ти много не ми се смей, защото сега ще видим тебе. Сега ви обещавам, че ще стигна над 100. Обещавам ви. Къде да знам, че не си играл предварително? Ами, защото акаунта ми е втори левел, може би. О, о, о! Тук стана трудно! Оле, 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 бягай, бягай. Оп! Мале! Добре, защо сега не ми пресвятка? Може би преди, защото вдигнах тайър. О, о, доближаваме се. Доближаваме се, много сме близо. А чакайте, аз съм на 30, бе. Не! Не, нарете, моят най-висок резултат беше 49, така че тя трябва да мине 49. Ако не, ще яде дъвка шок. А, на тебе сега ти... Абе, то трябва да събираш точките, бе! Мале, аз не знаех, стой си там, стой си там! Какви точки? Виж, скоро на 14, да. Около кръгчето. Боже, как съм събрал 49, нямам идея. Май, ще ядеш дъвчица. Играта изглежда наистина елементарна, обаче ти скорна само 14, така че ще ми доставиш ли удоволствието да ти отворя ето тази скъпоценна дъвчица шок. За жалост опаковката е зелена и както виждате прозира. Така, отваряме, само че директно лапаш, няма лекичко, директно, така, отваря, аз я слагам, служи се езика, ще ти я плясна на езика. Плези се, бе. Не на мен, давай, айде. Красота. Какво? Нищо. А, супер. Започваме втората игра, която вече мога да ви обясня как се играе. Първоначално съм с синьо или червено купче. След минаването на определено разстояние, купчето ми се сменя на червено. И аз трябва да се пазя от сините или от червените, или от едни, дето са неутрални и могат да ви убият винаги. Така, не го обясни кой знае колко добре, но нека започваме. Така, трябва да се мърдам, за да сменям блокчето. Така. Върху сините мога да си минавам, както и върху червените в момента, защото съм червено. О, има някаква граната. Така, бум! Е, ама то много нагоре го взриви, бе. Нека си взема това, да си взема това. Абе, то така не ми дава... Ей, как се смени бързо, боже! Изплаши ме. А знаеш ли, че тук сега има и бос? Който бос не знам дали ще убия. Ето го! Бле, бе! Ще те разгубя като лего! Така. Хайде. Умри, де! Този е по-лесен. Преди ми се падна някакъв по-труден, защото я те е страх!
Добре, New High Score, скоро е 98. Започвам втори рунд. Този път ще се справя по-добре. Абе, тия зелените какви са, бе? А, добре, изчезва. Аз си помислих, че ще се останам до края. Имам Protection. Супер, този Protection ще си го пази, обаче дълго време. Сега съм червено. Ох, как се сменя бързо. О, виж, стрелям вече. И то по 3. Ай, но то било това супер, бе. Какви са тия екстри? Защо по-рано не ми се появиха? Така, чакайте, че трябва да си го сменя отново щитче. Мога да изпадна и от картата, между другото, така че трябва да внимавам. Ой, е това преди ми се пада. О, добре, че имам щит, това му цели иначе. А, убих го. Ето как се убива. Супер! Добре. Сега какво съм червено, защото не виждам. Виж колко съм накичен. Чозен съм. Какво е това са? Ой! Оле, не боже! Защо ми пресвяткаше, не знам. Така. Добре, отново съм червено. Сменихме на синьо. Така мога да се мина през това и през това. Нека сега натрупа малко повече точки. Така. Бомба. Олеле, това ще пада. Така. Ето го. Следващият бос. Не! Гавняр! Скорнах 409! Време е за трети финален рунд, където съм сигурен, че ще изкарам още повече. Нека пробваме. Чакай бе, чакай бе. Сега ли ще левелъпвам? Какво ще ми дадеш? Я да видим. Със сигурност това няма да си го използвам като за фон. Не, това е женско. Така. Почваме от начало обаче. Добре, няма значение. Да се движим, да се движим. Чакайте да не се хвърля. Протекшена да си взема. А така сега пистолетчето. Вече съм червен. Пак стрелям. Нещо ми се струва, че май пак ти ще ядеш лимон. Усещаш ли? Добре. Това нито веднъж не съм го целил. Какво трябва да направя? Аз не мога да разбера къде трябва да го стрелям. А ето сега го целих. Добре, готово. Грижи се за него. Супер. Ауте. Все още съм червено. Доста точки вдигнах. Сега трябва да сменим на синьо. Добре, готово. Вземам пистолетчето. Не, това ще мачка. Точно до мен. Въй. Кой пък реши толкова сега да се пали колата? Вратата на терасата е отворена и затова се чува. О, цели го. Става все повече кръв обаче. Хайде бе. Още веднъж го целих. Кой па ми звали сега бе? Чакай. Мога си продължа, нали? О, добре. Скарах си къла. Боже мили, няма що. Се се намира някой да ми звъне в най-неподходящият момент. Но какво да се прави? Ой, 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 ой! Абе! Къж бе, човек! Оставете ме на мира! Чакайте. Аз тук поставям рекорди, те ще ми звънят. Въй, че са... Оп, оп, оп. Сега, малко почивка, защото има твърде много такива. Ето така сега надаво надясно, надаво надясно. Ой, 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 какъв е пък този, бе? Мале! Стреляй! Давай, право в окото. О, ма това е много бързо. Ей, умрях на 768. Има ли смисъл? Така, започва да видим. Така според мен някой път ще се прецакаш. Как цъкаш горе-долу по средата на екрана и ще тръгне на грешна посока. Така. Трябва да се движиш, ако искаш да скорваш. А, не, то ти дава и зачупене, добре. Значи и зачупене дава скор. Това не го знаех. Аз просто гледам да си минавам играта, па... Скоро ще се смени, не знаеш. Ето смени се. Сега първият бос вече. Той бос е гаден, внимавай. 45! Rest in peace! Е, по-добре. Втори рунд! Ох, аз си викам, ти си ми ебати конкуренцията, не мога да те бия нито веднъж. Да, не ми реши лимончето. Какво? Лимончето приготви. А, добре. Том си се яде. Бомбичката може да си вземеш. Това какво точно не знам. Пак той е същия бот и се падна. Уби го. Взе си това като моето.
супер. Внимавай. No. Да не тръгнеш по погрешка. Оу, добре, добре, давай, давай. Вече усеща малка конкуренция. Ма ти сме ли се съмняваш, бе? Оу. Не събираш точки обаче. Ама... Но така като седиш не събираш нищо. Матишно. Нямаш прогрес, бе, момиче! Не ми казвай, бе. А, ето е моя любимеца. Дето не знаех какво да го правя. Пази се. Така оцели го веднъж. Със един обаче на едно място няма го оцелиш. О! Аз дишам, но ти изкара 303! И е време за трета! Финална игра! Let's go! Обичаш ли мое? Аз не, но... Ти ще ги заобичаш. Оле! Така като уверам, това ме омагьосва. Твърде малко движение има при теб. А това е една от причините да не изкарваш толкова много точки. Така, той го гръмна първо бързо, което е добре, че се отърва. Що е много гаден и... Но то не стреля, бе! Еми, ти чакаш да стреля ли? Целта е да се движиш първо. Вие жените сте така, чакате всичко наготово. И така, ето че след две игри тя загуби и двете. И сега ще имам честа да ти дам този убийствено кисел лимон. Просълзикс. Айде да, ти докато го душиш, ама ядеш, не да го лизнеш. Айде! О, боже, едно лимонче, така. Понеже аз съм мъж и покажа как се прави. Ето така, фащаш и... Ма моето е по-голямо, бе. Майчице, мила. Направо ме удари в гърлото, ти казвам. Значи, докато съм бил болен, не ме е боляло толкова гърлото. Кълна се. Аш, ми пръзваш в окото, бе. Изрод! По принцип и това другото парче се падаше на нея, ама реших да я избавя от едната мъка. Последната игра е малко по-различна, понеже наградата е изненада. И този път няма да се наложи да загубиш, а целта е да спечелиш, за да я получиш. А играта, на която ще играем, се казва Gravity Ninja 2. Би ми тактиката. Така, да започваме. Първо ниво. Какво се случва? Едно! Сериозно ли? Но шанс. Втори рунд. Този път ще се представя по-добре. Трябва да се боря. Искам си я тая награда. Тя си е само за мен. Хикс 2, супер! Ще получавам повече монетки. Оле-ле, нинджи! Така, дрън-дрън-дрън-дрън. Оп-оп. Ау! Чакай, аз можех от другата страна да мина. 57! Имам последен рунд. Не трябва да го пропилявам, защото е много важно за мен да спечеля. Ама много важно. Така, отново Хикс 2. О, за мен е по-важно. Абе, ти си трай. Отново нинджи. О! Мале! За една секунда бях объркал всичко. Така, дрън-дрън-дрън-дрън-дрън-дрън. Ай! 130! Боже! Та игра е наистина трудна. Време е миледито да поиграе. Нека видим какво ще направи тя. И така, първи рунд. Започва. Да видим докъде ще стигнем. Помнете, моят резултат беше най-високият 130. Тя взе до сега всички награди, не искам обаче да ми взема тая. Просто не искам да ми я... О, точно на ръбчето. Колко? 27. Муцка. Все така. Давай. Хатуш! 37. Абе, 130. Не ги събираш, бе, моите са 130 общо. Не общо, а най-високото ми е 130. Само най-високото вземе. А, е. Аз тук усетих една тактика на играта, която преди приложих и това ми помогна да изкарам малко повече. О, не. О, не. Тя се доближава. Това е последният рунд.
О, не! Не! Боже, не! Вземи последната наградка! Честите, дишай, скъпи! О, боже мой, не! 178. Хора, тази игра аз не получих абсолютно нищо. Освен като изключим второто лимонче, което си го взех по желание. А третата награда беше ето тази вкусна диня. С Богом. Как сладко ще ми дойде. Абе, ще си взема аз едно. А все пак аз ти взех от лимончето. Ама то тук има и... и вилица, ама... мале колко обичам диня. Айде сега, като подмушче... това не можеш да го събереш в устата си посмъртно. Нейната хапка е по-малка от една мравка. Просто не може да яде като хората. И веднага се отцапа. Това е умение, което никой друг не притежава. А, и на всичкото отгоре плюе семките. Кой за Бога плюе семките от динята? Сигурно всеки. Без мен. И готово. Чинията е празна. Успяхме да изядем всички награди. Аз успях да ги изям, не ти. Гад, мръсна. Вземи динята. Това ще бъде всичко от нас. Ако клипът ви е харесал, може да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките социални мрежи долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!